За това помогнаха и домакините, които сбъркаха с подаването. Но сега Ботев Пловдив получава добра възможност. В крайна сметка обаче и през второто по време Ботев Пловдив по-активен, само че минутите изтичат за играчите на Станислав Генчев. Страхотно разбъркване, претенции за игра с ръка. Още един удар. Ще се стигне ли тук до попадение? Защитата на Пирин оцелява в случая, но опасността продължава Кере след това. Тогава като старши треньор води орлетата в 6 двубоя. Станислав Иванов блокира на негови удар. Лъчо Котев с финт удар на Лъчезар Котев. Страхотен рефлекс на Максим Ковалев. Не лошо е върната топката в наказателното поле. Шанса е тари изстрел. И това ще бъде още един ъглов удар. Само след малко обаче, тъй като Етер атакува. Димо Бакалов се позабави тук, все пак центриране. И Ивайло Димитров с изстрел. Максим Ковалев се намесва. Още една възможност. Карясо на зон. Добри действия от на зон. Вече в наказателното поле Хайтянина ще завършва ли сам отговор? Не, потърси комбинация. Сестрада много, много ключова намеса в този случай на Вентислав Бенгюзов. Ето го и центрирането. Този път Даниел Димов стреля с глава. Струва ми се, че малко пред гол линията именно Христо Попадин бе човекът, който изчисти топката. И отново Радослав Кирилов. Към Ценов. Пас към Чочев. Това изглежда като опасна възможност. Чочев отново обаче е блокиран.